Или, айде кат, айде да дигнем на здравица, там да живеем и тая Коледа. Айде, брате, Господи. Айде, бъде гледно. Айде. Ние си беме 16 деца. Трима останаваме. Поред на мяста да се развея. Кой останете последен и ми варите гада туа. Не варите, а? Какво чуваме, Господ? Аз пръв да се развея от тримата. Ей, да. Какво дуе? Пагулнутна зима тази година дойде, а? Видимо, май. Арра. От години до тук декември месец по къси гаш чоби. Добре. Ама беше и друго времето, всичко се измени са. Не разкърта ми тази. Какво дойде до година? Така че? За до година няма много що да мислим, иска да се смакуваме и ние надолу. Тъй, че само ние останали комшиите, аз цяла година не сам и меркал тук. Пак си направи. Брате, нагоре къде бе, заебахте вие всичко. Какво ке нагоре, къде родишно, вече нищо не. Нема, не, ни трябва се ражда, вече ни... Нищо. Той ке се ражда. Как маме, няма нищо. Абе, Абе, картофи саят, нещо друго, сехне, жито, саят, нищо. Какви картофи, ние това, когда сме гледали цикви, криехме се, ни них на мижни да си играт. Това не може да се роди ни... Къде же отикота ражда, на две деца там ба няма си. Зорле ми изкараваме тия киви да туа. Това банан, това се ражда туа. Това ни остана само. Рекордата ни е това година. Некоя овчичка по-малко намалиме и ние стоката. Пекоти на 200 ли са лики, бе? Не толкова. Нема, раци не заболя, нема кой изтръкали. Ема. И раци станани, нозе. Помниш ли kad деца? Таде која намечкаше писагите, ти от туа, ја от туа, да превратаме надоле, одешме долу до она полена, штиме. Таа вече не може, децата нещо ако не се качат, а туа до каране тебе за кохоли, излаза Великден, сега туа при... Колко, неми и 7 месеца, 8. Ще се чака само, като няма един лев да им дадем. Нема, ката она даваше кога можеше на това, но не, стани пари, нищо не дава вече. Няма. Отке дава, кафбава, тише. А, каплава. Езико и работи още, но... Да ти може. Да не си потърваш, ке виж дали може. Абе, много сме се сбрали тук, ама... Хубаво беше да им да викнем и комшиите, бе, тия. Дали са се прибрали тия? Кажава за Коледа, че ке слеят. А, как? Така, добре. Добро, ти вижда. Я не сам виждал, бе, тук. Сигурно стана вече 7-8 месеца време, не сам виждал надолу. Не става виждава, я ли да? Оня един мърнак Бузан. Грозан. Той как беше? Грозан, не Бузан, не това има това имена. Той се рожа на 16, ми се описали на 20 и името му е Бузан по документ. Ние викаме Грозан. Но не има име ник. Как няма кой да чуе? Не знам, ката, ако искаш, нали да и повикнеш бабца тука. Теле се беме у дома ли, бе. На Коледа бара да се стераме. Ще изкараме и Коледа заедно та. А, киеш ли, ке се наемеш или? Много знам ще направя, ама Ако те хвана да дадат, откарам с шената до там, ако не можеш да изтика. Да дадат се тръгвам с шената, да кием заедно. Или ке пробаш. Ще пробвам да, слушай все. Абе, знаеш що води, ай мен ме страх да не свее, па нека диво просето надоле ке не разказа, баре само тия единия да остана, ако излезе те трябва. Нема. Иначе иска братите това да кара останат явни после чиста. Не минава, дека слушай, жите, браконери. А, браконери има, стана това слънце ке едно от браконери боя. Това време има. Седи тук, оставите на некъде да това. Викай сино тази добра гушел. Како добре! Идеме малко на Коледа да ги видиме що правят тия, бе. Остане, бе, още не сме се видели, бе. Мани. Тео живот дойде, не мога да ги видиме. Остарея, един е умре, другия оне пред обришка.
Не мога да ги видим, не мога да се видим, ке се забравяме. Цел живот не сме се виждали с них. От тия денове може да са им последните. На тия. На дедо Смири и баба Грозана. Къде е тази баба Грозана? Сихна е то, бре. Камо е склерозата? Склерозата минава ли или? Ти той само. Хайде, баба Грозана. Води. Бабо Добро! Чакай, бабо Добро! Имало типа четвърто, Бабо Добро! Ти са стареме! Па не още Абе, как да се върнете на овия много не бие пак? Добре. Ката иделе, Гошо! Иделе, Бурка! Добре! Ката прибрали, да се мари! Айде! Айде, бабо Добро, виждай ти, аз как го гледам да го видя наборо. Еле, стигна! Лек, бре, пак се дига! Много оправихме, много! Не мога да ви видя, къде си да го мине? Изкараме годината без да се види, ама видеме се, не беше много добре. Да стана малко да седна. Дедо Грозен! Чел ти, Дедо Грозан чисто остане. Вие по пато идете, Грозане. Идеме по пато, намери го това тука и не ми кажува името, викам тия денове диват кръщенка да му направя. Абе, тук нагоре не минали, ни хора ме да видеха нагоре да минава се на верижна машина. Аха, видехме ги минава, ама не ни спря. Да пешава идеме. Това дали не беше на внукти Любе стигне едното и другото май от кадица беше. Еле остарека, не ги помна вече. Тая склероза ме побрака. Май бео, ни беа взели пушки сигур за хакиот, а? Може идея, кидат нагоре да отберат 2-3 хиляда. Това с верижна машина са ушли за хакия. И пушка беа взели. Да. Така плеят надоле, така плеят по-надоле отгоре, ще ги видя. Искам да изследиш умово от други ден, като това милиционерите да се каже кои са, нема само това всеки път на ластера това Мани, не за домане, това се състари. Само язове. пари и ката поща, она отдела. Къде е този шужук, бе? Често си е гамно скъпо. Ама вече шужук нема. Шужук се стопи. Чакай малко, бабо Добро, не мога да те видя. Много прах се дига. Дай един банани на мене, добро. Ти само бананите И аз кяпна една краставица тука, да видя как е лютевицата отдешва много китала. Дай една глава кромит на мен. Еле ти кажа да търш шужукове. Еле го чужи, тяга краставицата, бре. Добро. И аз като го видя грозил ли ми се яде, ли ми се пие. Ти! И аз чак са се гледаха, бе ти! Брат, от едно време го магнеш тебе да му взимаш пенсия, това се развя, ти си го забелява и го магнеш тебе. Дема, трябва да го носа. Он ми за начало взима и пенсията. И аз го носа. Ами скоро вземката не го падал. Еде, яде! Тако добре. Арна беше на млади години. Най-грозния се фана. Олай, всеки те върна от път. Дедо Грозен се фана хем от мен. Еле да грозен те беше доста, бре, та убав вече, Като? Стиг да беше негде откъде и докара тук тия. Еле сме си рода, бре. Нека да се видим поле на поледа. Рода, ама щом га галиш по ногата. Апни тази дома, апни, може да е убава. Не е дома, да това ти хора, бъде. Това е протрокалма. То само ти пили да Ако бе. Ние къде ти изразнаваме тук. Ние си бееме като близнаци, бе. Играхме си на чилик. Като тия пандурските синчета бехме. Ти па къде си виждал тия? Абе, чак пат ги виждах, ама не ги съборих вече. И може и да мечката и никак. Може и да е било, нали са... Още... Те, ми търпи, бе.
Каква ти е? Това гледа това мешка, като го види, ки направо удра получава от този грозен човек. Аз не знам добре как дели сте. Она ти е Арна. Она ти е Арна. Знаете ли, що ќе ви кажа сам? Това е, това ме си гата, ние друго няма. Да, работа, друго. Оти не затвори вратата, гледай какво ли Затвори малко много студено. Нека се проветри малко, не? Какво ти грозда? Брат, Води грозента да се проветри малко. Ето време това е печката трябва, Абе, ушто жиха, ма не залеза бори. Вземи ти едно парче. Ева, Бога ти въпо. Айде, Ай, гроза. мерси, бъде до бозане. Вземи и ти. Не, Капна. Не, край, ке ти дам следно си това покрай мен. Капна малко, Капна малко, та. Ти добре. Та крастевица тука, капна малко. Знаете ли, що ќе ви кажа? Ние тук убаво сме седнали, сега ще доживееме и тази година. Не иска да мислим за до година, ќе одиме ли надоле, тука ли нещо ќе постегаме тръли, ќе си изяме ли пале. Надоле, Иска да надоле вече. Тука не се живи вече. Оне ден отидех да слагам сено на ягнищата. На стоката, кога влезне вътре, нищо нема. Нищо нема. Не е за домане. Отидех да кажа на баба Добра, кога видех доматите с костите изедено. Нема нищо вече, оне ден ги съдих. Не е за домане. Направо не знам, що е влезнал в тази нашата каща. Вижте, дела всичко, къде изеди баба Добра и айде да се знае. Да ми олекне малко живота. И ние тук сме ската, направили сме ни кошери, ловим риби тук. И онак прадай малко стекло, стрици, брашно. Оца големи. Сомове тук, долу има, ама кошерите са ни много маленки. Иска ги направим малко по-големи. Имахме и пчели, ама нещо не ги изеде, не знам въкле или скицеле. Не знам. Въкле, а не пчели, а не? Или някоя Пчелите ражда метна, не? гарга ги е изел. Струва мисли, че е мечка. Гарга, веќе се спруди там. Ами... Що? Съвете, ние и чаши нямаме да ви кажем. Ако. Як че пиво да рани... Оля, здраве! Абе, тук от до вечера нема се шо да им до... Не може да видим. Чиста да се раза от тебе. Дедо Грозен, ти не го пиеш? Ти пира малко после аз. Янко. Ти пира аз с шишето, айде. Айде, здраве! Кой си е? На здраве, сега изкараме новата Тя година. живот си така. Честита Коледа. Врат ни сука, тя си отгоре. Само пишете се, ще ти става толкова грозен. Лепа доктор, Леко не можеш, но со шишето не мога измъкне. А той Сега не е толкова маленко шишето да го мушна. Като искаш един да ми ние... Кажи бабо добро, не те чува вече, оглушех. Много си мръсен, бе. Ми да не става се банял. Чекайте малко. Щом не си се банял, аз ки ти кажа. Да, го оперем, бе. Ние с Ката Ким ке напълниме това тенджерче малко вода, ке дойдем, ке сгреем вътре на печката
И ке засвалиш дрето ба разоперем. Еми Арно! Арно! Ке топим на смъркучо, ама всичко е помразнало, ке сгреме вода малко дека и ке те забанаме. Еми Арно бе доспире, направете това! Вземи тенджерето, кате, вие поседете, брате. Седи малко ти Ама добре, ке не оставете да знаете. Я не тук. Оно смради от дрето, от брат му, он 9 години го махме по него, му взима пенсия. Ема не трябва да се живиме, бе, добро! Тя пари се живее! Оно на това време по-воли да не живи човека. Арно е така! Вземи тенджерето, кате. Чекай, добре, изкараме да нова разтера година и малко. Коледата! Коя песня си пееше ти? Що, по това време? Дръж. Дръж се чува. После нагоре ни хвъртим гледаме. Той е казан, не знам. Али, ще станеш ли да викам брат от един? И доктори ще дадат по тебе да мисли. Дръж се като. Али, после да нагориш, аз ще викам брат, сигурно. И сигурно не мога да изнесем това стигам нагоре. Дай да видим по них, идем по. После ли гео, после се върнем, ще го вземем. Дай да погледнем. Ако се е намъчнава горе в кошарата, това е нещо големо. Ти, мановале това, тия капагнеш, ти беме прилепки, това ти е. Не си и барава, не? Не си и барава. Сега са това, сега ако имаме късмет ние, ще видиш какво ти стане. Това тук е вие, мечка е ви. Нема що да е друго. Майко! Като! Спанава се е сигурно, като! А? Спанава се е, не? Ще стана? Ще стана? Мечка е! Чисто да викнеш, брат! Ако трябва да ги говоря, мечка е, като! Мечка е! Мечка е! Пари, та сигурно отдавна седи ту. Щом не мръда, мечка е, като! Чекай! Чекай да викна брата, че ти изнесе нова мечка. Пари, кога звере, като! Закра се, ако можеш много, всеки дойде, като! Не мога! Не мога да мръда мечка. Та сигурно един месец е тук. Ема тята е на трети удар това. Още не е живо, бре! Леле, добро! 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 Жива ли ти, мала? Още! Оле, пруги сега да види. Оди да нападеме тази мечка, бре! Она се е фанала. Леле, ката жива, не? Тята е на трети удар. Трети удар е още е жива! Леле! Това е тази мечка, бре! Оди, бруже, грузиле. Ръката рана! Не ти е последен ред, ако те види, може да се разне и мечка. Леле! Леле, О, Христано! Ушо, ще напила, брат. Ти, бре, ти, бре! О, бруже! Добро! Жива! О, Ти, грузиле. жива ли си, ма? Ега, ката. Ката! Ката е получила удар, ма! Безстрашни ката е получила удар, ма! Боже, ще напила, бежу. Леле, добре! Ево да видиш. Леле, като! Като, жива ли си? Те, не дума. Она изяде домашните изкочите, она ги изяде, изяде стоката, изяде всичко, леле! Ти, грузиле, колега към мечка да не умриш, кажи ме да откарам. Да предадем жива. Аз съм кои да нас си умре! Она си умре тази мечка, аз съм кои да сега съм грозен! Оди да не можеш и това, ма! Много ме крадете, Таня. Тя е сигурно тук, тя е помръзнувала. Леле, яга, она Она е, не? изяде стоката дома! Тя
Čao, davno sam spalao. Čao, davno, da ti umre. Lele, Ti? pomagaj Đura, ja skušam. Dajte na što ti vi kažem. E? Da odkaram je nije sebe na dole, A mi ajde. da predadem na voštite. Aha. Vrata si ga došao s nas. Ti dođeš i ti. A pa Goši ti ostane tu. Ti ponekad zavari živa kaka, a? Ponekad vi živa, kad nije umre da vi imate jedno. Valdi, ja grej, mogu da greš. Ajde. Stopli gi malko Ej, dejte, grozine. prikata gi stopli malko dejte i ga stopli malko. Nema to da čekaj da odi. Ajde. Odbruzovaj si Đuru, tam sam го vrazal na morski voz. Daj sam se. Odbruzovaj da покараме на дole, да предадем нека живот, после ќе ни ще глобат. Леле, що беле направите. Odbruzovaj si Đuru da vodиме. Je sad jedan stanovko. Pazi se da te izden. Ne, nema mi izden. Nema, da bega. Трото ови ти хора там, по-стар ти пръв да се развиеш, ако не... Само и то опор. Взимай това бастуни. Боли, а ти ние ке сме покрай тебе, ама отдалече, Гошел. Вие седете далече оди. Отдалече от тях, как е ранена, е много опасно. Може ти последния ден с нещо. Айде. Леко, кружира, Леко, тая не може да изправи. Там си. Това е страшен звер, те знам. Комши, да фанеш ти ли спееше на песен, да се крути надоле, да не се много. Песен, ама това не е свиктала, бе, това е... Абе ти запай нещо тако, нещо се... Ке га уди. Далече така искам да се върви с него. Ега не е толкова Няма лошо. да ударате много от тая, много разярена. Това е много разяден. Не се знае колко време е лежала тук. Нема ядо. Нема да седа, нема ти. Пази се, ма. За мен не се плаши, давай полека и... Ово иска да стигнеме. Преди дален слънце от средоле, айде. Яко. И стигнем. Айде. Айде. Айде, брат. Покрай мене тук е дошъл. Дай там. Да е дошъл. Не би грозил. Дай оди, да е грозил и он е чисто капнал. Ако видим, че каплува много надоле, ке фърлиш братките от качка зад да го излее него чуле. Еле, он ти е уидел там, нема да има. Айде. Ай. Дай ке караме надоле. Или на власти, или за сурове ке я дадеме некъде. Ще да разлик лев.